Но относно I repeat again, this is the test, not experience, but you know, TM, R, and C, when you watch me in the day, не се отклонява за сега. Но когато има ехо, да ми споменавате името и да използвате близки познати. Би ли малко неудобно? Що има искате мене? Защото правосъдието е неудобно, че е било неудобно за прокурора, че ми правят, че е заек. И бата прокурора. Що? Айме така. How are you, Abbott? Мистер прокурор, мистер президент Лаклаун, мистер премьер Лаклаун, и мистер президент Росен. Коста, братле, Коста е малко неудобна. Що го използвахте, господин Росен Пленлейв? Why are you using the Mr. President Росен Пленлейв by the minus? Why are you using Mr. Румен Алев and the Mr. Бойко Борисов? It's not important in Mr. Георг Първанов by the minus, Mr. Петър Стоянов from the minus and Mr. Иван Костов from the minus and Кирил Кобурга from the minus and Симон Кобурга from the minus and another colleague from the minus. Where is your colleague, serious colleague to change something? I'm not your friend. I have no friend. The answer is the last 4 years, 5 years in this day. And the last, what? Before 6 months. No compromise. No peace with me to believe you, because you are the garbage. Да вземте 10 години от живота на фамилията ми, а на мен е малко повече, защото ме ми се тая, защо съдържава за мен 20 лева, че стана е лев за някой и 40 лева за 2 лева. Защото те пак са 20 лева, 40 лева и 60-80 лева и 100 лева, само че там е с нули и уния 250 лева, знаете как е, за държавата е така. Защото е нормално. Първо държавата, после частни бизнес. Но за разликата, то зависи, защо не ги уволнихте по принцип, да ги освободите от работа, така както мен ме освобождаваха за всяко нещо, защото пък те винаги ще имат шанс по-нататък. И когато останат без работа, аз какво да направя? Винаги има шанс за хората там, където могат да се върнат, пък има едно самочувствие. Как се изградя отново това, което беше до 2008 година или 2010-2011 година, нещо, което са на 37 години, и гледате само в чуждата паница, какво пуша, какво пие. Пуша чай, братле, и кафе пуша. И когато ти го наредено от армеец да му убият, що използваш като обща проститутка и обща курва? И педал и гей, всички, които са, и всички настоящите по принцип армейци от двойното, като там е общо. Но като ми кажат гей, бих казал, на мен няма да го кажат, защото аз много харесвам жените, обаче, нали знаете каква е разликата? Пари. Пък за разликата какво гледам? Гледам себе си. Пък за разликата всичко е пари. И да му ударите по главата, ако стана, ще убия безплатно после. После колко трупове ще има, защото съм медуза. 32 годишна медуза. От G32 в Нью Йорк и Октопод, G32 и съм един, ма то само един е шеф. За наследство ли? Само че съм българин и се сравнявам с държавите и съм се платил. Продължавам да настъпам педала, моя, защото съм педал. И моите крака са много ценни по принцип.
пак мой принцип е реален, че не се правя на reportant by actor. Но къде са вашите приятели да направите уния филми? It's normal to explain и да кажете ти си и като използвате хората, които им ви обръщат внимание, ще останете самички, пък аз съпочвам с хората и ги търтая, защото приказват глупости и прости наизуст. Неудобното, че те парите са в чужбина, по принцип, просто нито един българ не се обадил да ни предадат пари. My money is the out in territory in Bulgaria, is France, and Belgium, and Holandia, and Russia, and America. New York, America. И що не се обадихте? Точно така, без разлика. Що не се обадихте? Що сте пуси? От вчера ни, I don't care, защото си признах, че на 120% съм умрял всеки ден. А не на 20 години, като съм бил. Това е от 5 години, това нещо. Защото ме интересува, who is the primary, who is the big bosses, I don't care, but my apologize, best regard, it's true from the first and the second. For the first and the second. All finger. Don't know why. Не съм страхливец, просто с ножа съм много бърз. Но за ябълките и за протокалите и мандарините и така нататък. Но просто замеделието, че съм финансирал нещо, аз не обичам приказки. Защо съм такъв клиент? Агент съм. Военен агент, полицейски агент, обаче от частния сектор не съм работил и като общувам с някакви хора, вече и с хората не се общувам заради приказки. Опа, как те глупости. По случай глупостите, 30, какви 30 години? От 681 година съм някой. И съм платил тия 70 години, че не съществува този проблем, само че вие го платихте, ако сте мъже, и държавата, и националната сигурност ли ще проведете, и хората? Когато съм с костюм в народно събрание в общината, и като гледам по този начин съм смешен, нали? Бите и те са смешни по принцип. Ама си мълча. И бившите са били смешни. Ама така е. Те и те имат колегите, да. Така е. Какво да направим? По-майтре, защо ни го уволните от... Уволнете, махнете ги. Защото какво съм ми казвал Добрич е истина. Признавам се. Умрял съм на 120% от 5 години и търта. Моя е проблема за това, кое ще кажете. И там са невинни. От тези 4 човека, че съм чудовище. И съм звяр. Много се извинявам, но предатор е един от 80-те години. Това е робот по принцип. И съм такъв. Това е прем. Обаче не знае, че е робот. Аз съм човек, бе човек. I'm the human. Не съм робот. Глед. Представете с вашите глупости. Аз не мога да си го платя това животно. Да е една част. То не мисля, че се еде постоянно. То ще ти писне това. Само сосове, то трябва да има месце, то не е естествено. Но ако има някъде месо, още по-скъпо. Вика, то е бизнес, но и с медузите е бизнес относно гърдите ми, коленцата, естествените продукти за космоса. То е бизнес това нещо и се отглежда. Всичко добро. Дело да водите дистанционно. Що се правите изкуствени дела и използвате? Използвате прокурора, да. Използвате министрите. Що използвате моето име? И на други хора. Използвате тези от министерствата, които са останали. През цялото време. Нима свързвайте.
тези, които са в общините, общината в Добрич, Добричка община и в правосъдието, тях използвайте. Това е истината. Използвайте си общините. Аз не съм работя в общината. Аз не съм работя в правосъдието. От 1988 година няма нищо от състои правосъдие. Взях се до град пред това нещо. И с нито едно училище нямам нищо общо. И с университети нямам нищо общо. По принцип, общо означава, че казах истината. Кво толкова съм казал да спрете да използвате за гърба на хора? Оправите се, бе, като оправите се. Ме интересува вашите деца, че ще са станали, че имат семейство.